Ботев Враца победи с 4-1 тима на Първа Атом на Козлодуй в първата си контролна среща от зимната подготовка. Двобоят се игра на Станьон Христо Ботев във Враца. През първата част наставникът на домакините Сашо Ангелов бе заложил на новите попълнения. Противно на очакванията, матчът започна с леко преимущество на гостите от Козлодуй, които достигнаха до два точни удара в 12-та и 15-та минута чрез Пламен Валериев и Любослав Младенов, но те бяха спасени от вратаря Александър Любенов. В 17-та минута капитанът на Първа Атом на Николай Ганчев изведе Любен Вълков зад гърба на защита на домакините и то откри резултата. В края на първата част врачани се активизираха и логично стигнаха до изравнително попадение. В 36-та минута новото попълнение в редиците на Ботев Иван Колев стреля с глава от непосредствена близост, но право в ръцете на вратаря Ивайло Варганов. 5 минути преди края на първата част Колев бе фаулиран в наказателното поле и главният рефер Илиан Маринов не се поколеба да отсъди ДУСПА. Точен от бялата точка за 1-1 бе Атанас Димитров. На почивката треньорите Сашо Ангелов и Николай Нинов направиха куп смени. Врачани взеха инициативата и не отстъпиха до края на срещата. В 52-та минута Борислав Борисов от 10 метра изведе Ботев напред в резултата. В 65-та минута след пространно центриране от дясно Десислав Атанасов от гостите си отбеляза автогол за 3-1. В 85-та минута Йордан Апостолов изведе зад гърба на отбраната Спас Георгиев, който оформи крайното 4-1 в полза на Ботев Враца. Въобще не искам да коментирам контролът с отбора на Козлодуй. Отбор не претенциозен. Исках да видя момчета как работят на когато са уморени, когато са натегнати краката. Е това нещо беше. И другото, което е, има и футболисти нови, да видим как се с новите момчета. Ще има ли освободени след днешната контрола? Точният въпрос, да. Колко човек? Тие, които ни направиха добро впечатление, говоря от новите. Една проверка, която мисля, че би трябва да сме доволни. Ние сме така в много ранен етап на нашата подготовка. Само на 4 дни сме от стартирането. Не очаквах нещо по-различно от това, което се случи. Ако трябва да бъда по-точен и ясен, още не сме готови за нещо по-добро. Какви са амбициите ви в първенството през пролетния ден всъщност? Ние амбициите са ни така си затвърдиме позициите, които са в момента. Нямаме някакви грандиозни мотивации и амбиции за нещо по-голямо. Градим един млад така отбор, перспективен. Се надяваме, че момчета, които идват при нас така по-млади, да им даваме шанс и път за развитие и да помогнат и те с каквото могат на отбора. В понеделник, 22 януари, тимът на Ботев Враца заминава за Балчик, където ще вземе участие в турнира Балчик Къп. Там наблягаме на контролите, сработката с отбора и да се повдигне малко бързината. На турнира в Балчик ще участват 8 отбора. Според предварителната програма, първият мач на Врачания на 25 януари срещу Лудогорец 2 Разград. Два дни по-късно тимът на Ботев ще играе с отбора на домакините Черноморец. На 30 януари момчетата на Сашо Ангел ще премерят сили с Добруджа Добрич, а на 2 февруари с първодивизионния Витоша Бистрица.